В момента имаме скандален казус, в който свидетел казва, че е бил съдружник с поставено лице на кмета Димитър Николов в продължение на 17 години. Човека обяснява и казва в ефир, че е получил грубо около 2 милиона и половина кеш пари не само от кмета на община Бургас, а и от други висши служители в общината. На паркинги, там и гаражи, спортни имоти, от фирми свързани с извършване на дейности в община Бургас. И това човека го заявява с лицето си в ефир. Господин Марков, ако тези пари са предавани на ръка без документи по някакъв друг начин, човек на човек, може ли да се докаже нещо? Вижте, в тази схема не участват само тези лица, които виждат гражданите. Това е система от системи. Много сложен организъм на тежката организирана политическа престъпност. Европейската комисия и Европейската прокуратура поиска от България политици от висшите етажи на властта в затвора. България е единствената държава, която няма такъв.